Какво? Какво по дяло ли си гледал? Това някакъв мираж ли е? Не знам, сънувам ли? What the fuck? Добре. Първо, искам предварително да се извиня на аудиторията и най-вече на дамската част, защото кадрите са колкото странни, толкова и нелепи и трудни да се коментират, и дори и на мен не е много трудно да кажа какво точно се случи и какво точно видях на камерите, които са пред входната ми врата. Това всъщност е моята сот фирма. Идва преди няколко дена техен автомобил, без да има включена аларма, без да има какъвто и да е сигнал или някакъв повреден датчик, и човека започва да наднича през оградата ми, след което... Даже ми е трудно да го кажа. Ами, факт е. След което се изпардява, изпикава се пред входната ми врата, а дори се опикава, впоследствие даже се почиства панталона неогледно, взима някакъв ключ, опитва се да влезе, да отвори вратата ми, не успява и се тръгва. Гледах кадрите и бях леко казано шокиран в началото. След което, разбира се, се обадих веднага на компанията, обясних им за ситуацията и те ми обещаха да се обадят до края на деня, за да ми дадат някакво обяснение на всичко това. Въпреки че един интелигентен човек не знам как може да даде обяснение по този въпрос. Никой не ми се обади. Наложи се да звъня втори път на следващия ден и да бъда много по-остър в тона си, при което след още няколко часа ми върнаха обаждане да ми се извинят, като ми обясниха, че е объркал сигнала, имало е друг сигнал, той е дошъл на моята къща и отделно много му се е хорвал до туалетна, много му се е пикаял на човека и затова е решил да се изпикае точно пред входната ми врата. Да оставим, че на буквално на 5 метра от входната ми врата има празен парцел, обрасъл, което можеше да се свърши тази работа там, някъде. Това е много показателно за бизнеса, по-голяма част от него, който се развива. Да, разбирам, че в някаква степен няма как да контролирате 100% от колектива си, да познавате всеки един човек. Но първо няма как да кажете, че един човек не представлява фирмата, това, което те ми отговориха, защото това не е вярно. Ето как един човек достатъчно добре представлява фирмата, така че евентуално аз да се откажа от техните услуги. Второ, едно извинение само, и то с 2 дена закъснение, при положение, че звънях няколко пъти, за мен също не е достатъчно. Можеха да направят някакъв елементарен жест. Например, освен да се извинят, можеха да кажат, че той ще бъде санкциониран по някакъв начин, дори и да ме излъжат, защото аз няма как да знам какви ще са последствията за него, както и да ми направят отстъпка, да кажем, за 1 или 2 месеца да ни платя. Което е абсолютно символично, защото, не знам сега там, 20-30 лева ли колко ми е месечната такса, това са някакви смешни сумички. Въпросът е жеста. А това нещо не се случи. Та, камерките са важно нещо, хубаво е да ги имате, но понякога ще ви се иска да нямате камери. Такива неща ще гледате от най-различни хора и от вашите съседи. И все пак, не знам какво да си мисля. Не знам, ако бяхте вие на мое място, как бихте реагирали в такава ситуация? Какво бихте си помислили? В миналото видео ви бях споменал, който иска да ми прати кратки видеа на вашето работно място и имам 3 такива видеа в момента за вас. Ама само, че не са кратки. Вие се оказахте някакви професионални влогъри. Много са ви дълги видеята. По-голяма част съм я изрязал, няма как да я покажа цялата. Но ето как, например, Емил започва работния му ден и неговия офис. Или неговите тире офиси. Здравей, господин Виста.
Реших да направя това кратко видео, да ти покажа работното място, както ти беше любопитно. Да видиш различните хора къде как работят. И първо казвам, че нямам никакъв опит в видеа, така че се извинявам за непрофесионалното качество, което предстои. Но както и да е, деня ми наистина започва с правене на чай. Аз кафе не пия, просто лично предпочитане, никога не съм обичал кафе, чай пия. Сутрин обичам да пия един чай, така че сега ще спра печката и ще се налея чая. Нека да ни изгорим нещо, нали, първо. И ще продължим напред. Ще се старая видеото да не стане твърде дълго, естествено. Сега, значи, изляхме водата, ще се постарая да мина до другия край на апартамента, без да показвам разхвърлените ми неща, защото наистина съм се разхвърлял, но както и да е. Това ми е офис общо взето, където започва деня ми. Това ми е компютъра, който още не съм го включил, но смятам скоро да го включа. И аз търгувам с акции от вече почти 4 години. И съм много радостен, че мога да си изкарвам повечето от прехраната по този начин. Сега това не е нещо за всеки. И наистина разбирам защо кажа, че 90% от хората губят парите си. Аз през първата година никакви пари не съм изкарвал общо. Взето дори бях на минус почти. Така че това не е... Много хора си мислят, че ти просто седиш, натискаш бутончета, продаваш, купуваш, правиш пари от нищо. Това е може би 1% от истината. Работата е... Има много умствена работа, нали? много неща, много... Има математика, има риск менеджмент, има психология и така нататък. Просто е много, много по-сложно, отколкото изглежда на хора, които нямат никаква представа. Това ми е главната работа в момента. Носи ми радост, въпреки че е предизвикателство, няма никакви гаранции. Всеки ден, всяка седмица, всеки месец е напълно различно. Не работиш за пейчек, нямаш нищо гарантирано. Но честно казано, веднъж свикнал ли съм така, за мен няма връщане. Аз не мога да... Никога не мога да си представя повече, нали, да работя за други хора, за надница и така нататък. Не, че има нещо лошо в това, нямам против. Уважавам труда на всеки човек. И така, значи с това се занимавам главно. Другото нещо е, занимавал съм се с дропшипинг също. 2019 година, за около една година. Там престанах, там не мога да кажа, че съм имал кой знае какъв успех. Бях окей, но наистина прекарвах твърде много време за... резултати, които не бяха толкова добри, но аз бях абсолютно начинаещ и просто насляпо пробвах тилно и да видя как работят нещата. И наистина съм научил доста там и смятам пак да започна с друг бизнес, но много неща ще променя. Този път аз ще си правя нещата така, както аз искам. Много неща, нали, ще се занимавам с различни съплайери, с различни продукти, с различни цели. Искам маркетинга си да подобря и да променя, защото преди плащах много пари съм дал на Facebook за реклами, но пък изобщо не знаех как да ги правя тези реклами правилно и така нататък, и така нататък. Така че имам интерес към онлайн търговията и дропшипинга също. Искам да се върна в тази среда, но искам да го направя по много по-добър начин и лека по лека работя по този въпрос в момента. Просто това е проект за бъдещето. Това автобус, че го виждаш, това е един макет на един супер български класически автобус Чавдар, който си го донесох от България. И тук съм го сложил, не знам, просто ми харесва да го гледам. За съжаление, тия люкови горе се счупиха, като го пренасях през самолетите, но иначе автобусът е в идеално състояние. Аз имам този навик през деня, когато искам да разменям акции на борсата. Не винаги да съм вкъщи, някой път излизам навън, да кажем на разходка или да пазарувам или нещо да правя. Естествено телефона е с мен, аз имам приложение. Важното нещо в тази ситуация е да се осамотя някъде. Значи това е много важно. Задължително трябва да съм сам. Значи не може да има никакви други хора, ама никой друг. Само аз трябва съм и никой да не ме занимава с нещо. И обичам да намирам някакво място да паркирам, където просто се чувствам, атмосферата ми е добра и спокойна. Да кажем в някакъв парк, зелен с дървета, някъде на спокойствие, където мога да спра колата, да се облегна и да се фокусирам напълно върху телефона.
върху портфолиото, върху пазара, върху цифрите, върху плановете ми, да си анализирам, да си мисля, да си преценявам, да си планирам, да си чета и когато съм готов да действам. Някои си правят кафета, а други им започват деня с чай. Чавдара е жесток. Трябва и аз да си взема такъв. Светослав Иванов също не е пратил неговото работно място, което е много интересно. Той също е в движение явно. Сериозна машина, предполагам, че това е трактор. И много ме кефи обаче на дисплея, как му показва каква част е обработил. Ето и работното място на Илиан, както и неговите мечти за различни бизнеси и начинания. Това е работното място, на което изкарвам основния си доход. От тук се прехрамвам, така да се каже. Мръсно, мокро и прашно. Правя всичко възможно това да остане само един спомен, но за сега се очертава поне една, даже две години да обядвам всеки ден на тази маса. Това е моята втора работа, която се опитвам на всяка цена да превърна в моя основна и основен доход. Пчелите са моята мечта и моето бъдеще. А това тук е моята трета работа, ако изобщо може да се нарече работа. Един ден просто реших да снимам всяко едно мое бръстене и да го качвам в тубата. Така създадох първият български канал за YouTube канал за класическо бръснене. Впоследствие, след малко повече от 2 години, стотици видеа, стотици последователи, с един клик съвсем неволно изтрих канала и го загубих, при което направих втори канал и в него се роди Сърбачи, който е винаги с вас и бди за вашия BBS. Има и Facebook група, нямам амбициите да се издържам от YouTube канала, ми правя го просто за удоволствие. Достатъчно е да се самоиздържа, ако не считаме досегашните разходи за всичко това, към днешна дата почти се самоиздържа канала. И така, това са ми трите работи. Като втората, най-много ме влече, пчелите са моето бъдеще, моята мечта и само с тях се чувствам истински щастлив. Чао! На Михаил деня също явно започва с чай вместо с кафе. Някои явно нямат нужда от ударна доза кафе. Само че панорамата на Михаил, честно да ви призная, леко ме накара да му завидя за работното място и офис. Страхотна панорама от Чикаго. Гайз, благодаря ви за видеята. Продължаваме с тази рубрика. В следващото видео също ще ви покажа как започва деня на някои хора. Смятам, че това е доста забавно, доста интересно на по-голяма част от аудиторията. Преди да започнем с дограмата обаче, с забавната част, питахте ме как съм си решил въпроса с отопляването на къщата и с охлаждането. По принцип цялата къща е с подово отопление. Прекарал съм тръби навсякъде. Ето и къде са спирателните кранчета. Само че в момента не се ползва. Предвидил съм да има котел долу. В момента само съм го надул с вода. Стои на 3 бара, за да съм сигурен, че няма никакви течове. И не се ползва, защото честно казано не виждам нужда. Тоест, успявам с климатиците да се отопля и да се охладя цялата къща перфектно. Правих си доста проучвания. Кой е най-добрият вариант да отопля къщата? И ако вие сте на такъв етап и се чудите, да ви кажа честно, климатиците са един от най-добрите варианти и най-икономични. Много хора си мислят, че на дърва или някаква друга опция е по-добра, а това не е така. Съвременните климатици вече са съвсем нови технологии. Клас А, супер економични и много добре отопляват. И особено обаче ако са подови. Аз сложих подови на Daikin. Ега ти рекламата на Daikin. Климатици
Във всяка една стая има климатик, като само тук в дневната, понеже има доста въздух, високо е помещението, сложих две 50-ки, мисля, че бяха, но така като се замисля, почти никога не съм ги пускал двата климатика. Само в най-мразовитите, може би, зимни дни съм ги пускал и то за много кратко. Иначе един успява перфектно да отопли цялото помещение. И разликата между подовия и стенния за мен е огромна, защото подовия климатик, освен струята топлата, която прави нагоре покрай стената, пуска и втора струя по земята, ниско-долу. А знаете много добре, че топлото се качва нагоре. И по този начин, когато я пусне ниско-долу, тя затопля помещението и остава много по-дълго време в него, преди да стигне горе в тавана, където да топли там гаргите и гълъбите. Ако бях сложил един стенен, представете си как струята топлата, като ви я блъска в главата, буквално след 5 минути тя вече се е качила горе. Та задължително само качествени, хубави и то подови климатици трябва да сложите и не виждам никакъв смисъл да си пускам подовото отопление, поне на този етап, да слагам котели, които са безумни скъпи. Има го като опция, но не виждам кога бил го направил. Айде за дограмата вече, защото бях обещал за дограмата. Първо, изобщо не коментираме качеството на дограмата. Там е ясно, че тя трябва да е много висок клас. Това няма смисъл да го споменаваме. Трябва да се наясно, че ако искате някакви по-специфични механизми, както е тук, например, този механизъм се води хармоника. Защото вратата може да се отвори изцяло и имате пълен достъп до тераса ли ще бъде, до двор. О, Кикимуро! Наспинка ли се? Не спинка ли се? Ти, защо се катериш? Драскаш ми до грамите и се катери по мрежите. Направо... Караме се по цял ден. Ай. Та... Това е тип хармоника. Една само подобен тип механизъм може почти двойно да ви оскъпи до грамата. А пък в другия край на дневната искахме да е много отворена къщата, затова от кухнята да имате доста подобен до южната тераса. А тук са плъзгащи врати, които плъзгащи врати обаче се плъзгат във всякаква посока. Тоест от тук може да ги съберете, да ги отворите изцяло наляво. От другия край може да ги съберете пък в дясно. Както и централно, което ние искахме да си го отворите, така че лятото, голямата веранда с дневната да стане като едно помещение. Механизмите задължително трябва да са много добри. И затварянето. Штрак, штрак, то се усеща качественото затваряне. Да бъде много плътно. Ааа, до грамата. Даже гледах доста видеа в YouTube на майстори, които показват точно обратното на това как трябва да се обърне една до грама и да се поставя. Типичните баш майстори. Та, как се поставя дограма в България? Много ми е забавно. Отворът, почти винаги, светлият отвор, е в пъти по-голям, отколкото дограмата. И когато поставят дограмата, се получава една пролука от буквално 3 до 5 пръста, която пролука, нашите майстори, пълнят с монтажна пяна. Напълват се едно хубаво, надува се тая пяна, нали, пожълтява, покафенява после от слънцето и след това с едно макетно ножче изрязват пяната и го измазват с лепило. И готово работата. Готова работата, обаче оттам как ще ви фири, сигурно и дядо Коледа ще може да мине оттам. Това просто е абсурдно. Първо, че разликата между светлия отвор и дограмата трябва да бъде около 1 см, а не 5 пръста да ви зее. Който 1 см вече може да го запълните с пяна културно и да я изрежете. Да, обаче след това не може просто да го измажете с лепилце и да мислите, че сте готови. Защото ще ви влиза вода и ще ви духа страшно много вятър. Аз съм сложил две лайсни. Вътрешна и външна.
Това са изолационни лайсни, като вътрешната лайсна, тя се полага навсякъде. Покрай дограмата, ето толкова да кажем широка лайсна, тя е въздухо и паро непропусклива, тази лайсна. Включително даже и шумоизолираща. Защото какво се получава? Конденса, който всеки един от вас знае и много мрази, конденса как се получава? Конденса се получава, защото влажността на въздуха вътре в помещението е голяма. Отдишането на хората, когато готвите в кухнята, вдига се влажността на въздуха и когато този влажен въздух се допре до студена повърхност, в случая стъклото, се получава конденс. И този конденс, като започне да се стича, той влиза в фугите под дограмата. И тези фуги реално по този начин прецакват е пяната, както и стените. И ще имате проблеми впоследствие. Затова се слага тази лайсна, за да може този конденс, ако има такъв, по-добре да го няма, да не влиза в тези фуги. А за да нямате конденс, трябва да имате вентилация. Това е. Трябва да имате хубава вентилация. Истината е, че като се сложите, много пъти какво се получава? Слагате си качествена дограма и точно когато се сложите качествена дограма, имате повече конденс. И хората казват, защо имам конденс? Имате конденс, защото като сложите качествена дограма, ако ви я сложат наистина професионално, вие запечатвате помещението. Ако нямате вътре вентилация, тогава се получава повече конденс. Докато ако изплющите някаква брутално кофти дограма, некачествено поставена, тя фири въздух от всякъде и вие си имате една естествена вентилация и затова няма да имате и толкова конденс. Та задължително вътрешна лайсна, за да няма проблем с фугите, но и външна лайсна, която вече е пък водо непропусклива външната, за да може дъждът да не влиза в фугите. Почти никой не слага подобни лайсни. Освен, че съм сложил тези две лайсни, вътрешна и външна, изолационните, имам и профил вътрешен. Не знам дали ще се види, понеже аз съм си го бойдисал антрацит, същия цвят, какъвто ми е дограмата. Това профил, че ми като гумирам. И те са два типа, основно два типа. Те вече са страшно много модели. За мазилка и за гипс картон. Понеже аз съм с гипс картон, моя профил е за гипс картон. Като този профил се залепя плътно за дограмата и гипс картона влиза вътре в него. И даже отстрани към дограмата има едно като гумена поличка. Не знам как точно се води, която много хубаво прилепя и отново спира да влиза въздух. Запазва температурата на помещение. И тези лайсни, както и този профил, мога да ви кажа, че са доста скъпи. И когато имате много дограми, както е при мен, представете си това цялото нещо, какъв линеен метраж е, да го обиколите там, тук какъв огромен стъклопакет. Страшен метраж. И после, защо много хора викат, ми няма как да ти излезе къщата толкова, колкото казваш. Ма това е абсурд да ти е над 600 000. Ми няма как за тия хора да излезе толкова, защото те не слагат подобни неща. А това оскъпява страшно много. И сега идва забавната част на дограмата. Ако изобщо някой слага качествена хубава дограма, то се получава така, че в последствие обаче самия монтаж е супер некачествен и все едно не сте сложили абсолютно нищо. При мен идваха фирма от Велико Търново. Специалисти, защото никъде другаде, нали, няма във Варна. Тъчак от Велико Търново идваха и дограма, която струва десетки хиляди, ми е излезнала за къщата. А, там, що се забравя кафенци. Та, спомням си точно случая, защото аз тогава нямах възможност да стоя по цял ден на къщата. Занимавах се с дропшипинг магазина си. Идвам след обяд и... момент, малко предистория. Ще започна от там, че на първата срещна, когато им обясних на фирмата, че искам такава огромна дограма и то основно стъклопакет, те казаха, това няма как да стане. Това е любимото ми, нали? Това няма как да стане. Много е високо, много е голямо. Така както го искаш, защото тук отгоре при мен мисля, че беше цялото стъкло, без да е разделено по този начин с дограмата.
трябвало да се раздели, начертахаме го на 4, от тук на 2, не знам си какво, викам, хубаво ли, добре. По цял свят гледам някакви огромни стъклопакети на запад най-вече, пък тук не може. Това е положението, казват, горе трябва да го разцепим на 4, долу също се разцепва на 4, а тук двоен профил. Не е единичен, вижте колко е дебел в момента, и то вътре е подсилен с метал, за да може да бъде стабилна тази дограма. При което аз казах, хубаво печуе. Вие сте специалистите, щом така трябва да бъде. Не съм много щастлив, обаче така ще го направим. Както и да е. Връщаме сега на момента, в който идвам един ден след обяд, те вече са я монтирали. Монтирана е дограмата и буквално събират си куфарчетата. И аз влизам отвътре, даже ще го изиграя. Аз влизам, дойдете момчета, как е, как е. И те вече са прибрали куфарчета, бива, готови са. Айде, чао. И се тръгват, и аз щастлив вече. Идвам да си видя дограмата. Идвам да си видя дограмата. И като я хванах само тук за двете дръжки, и леко като я бутнах, и тя започна да се люлее. Представете си, все едно е един опънат найлон. По половин метър, напред и назад. Викам, чакайте, бригада. Моята любима реплика. Ко правим сега? Нашите готови вече, тръгват сега, пък тя, ако духне един по-силен вятър, тук зимата такива ветрове удрят, направо ще падне цялата дограма вътре. И те идват и типично по-български. Това, което много ма дразни. Вместо да кажат, нали, да, видяхме, че се клати, трябва да я заздравим, да я монтираме по някакъв друг начин, нашите пичове се тръгват, като ги викнах, викат, ами ние ти казахме, че е много високо помещението, светлият отвор е много голям и така ще стане. Не, майна за пловдивчаните. Не сте ми казали. Казахте ми, че трябва да е нацепен на 4, да има двойни профили, нали, с което да я загрузя, за да стане по-здраво. И аз се съгласих. Ама това е положението. Бегаха. Тръгнаха си, при което аз и моят строител тогава, с който работихме по къщата, измислихме следното решение. Всъщност, сложихме ето тази масивна стоманена града. Захванахме я за бетонната стена тук, както и за тази част също е бетонна стена, много яко я захванахме, и след това разпробихме и я захванахме за дограмата. И съм си я боидисал антрацит цвят. Както виждате, стана много културно и в същото време вече няма грам мърдане. Много съм щастлив, много е здрава. Даже тук може да си правите набиранията. Та същото нещо... Същото нещо съм го направил и горе. Може да видите. Същата стоманена дограма. И слава Богу, така си реших проблема. Но в началото малко се прехапах, честно казвам. Не знаех какво ще правя, но ето, отново, както и в миналото видео ви казах, за всеки проблем си има решение. Работата е там, че това решение в случая трябваше с него да излезнат фирмата за дограма. А не аз в последствие да си мисля как да го оправям този проблем. И точно както ви казах и в миналото видео, за хидроизолациите, дограмата и изпълнението и монтажа не е нещо, от което може да спестите. Това е най-глупото нещо и абсолютно сигурна формула за проблеми и за неуспех след това. Сложете си хубава дограма, сложете си изолационните лайсни, както и профилите вътрешния. Има огромна разлика. Ако искате да плащате по-малки сметки, най-малкото, което е. Еми, банда, това беше за днешното видео. Надявам се да ви е било полезно. Продължаваме с видеята за строителство на къщата. Ще видим следващото за какво ще бъде. Ако ви е било полезно, не забравяйте да ударите един лайк. Абонирайте се за канала. И ще се видим само след няколко дена. Чао-чао! Hey guys, ако искате 24 часа връзка с мен, достъп до ексклузивните ми видеа на моя сайт, както и много други бонуси, може да станете част от моя Vista Club. Линк, за който ще намерите тук някъде в дясно и в описанието под видеото, и да изкъртим заедно от успехи.
Ще ви чакам в моя клуб.